И здравейте хора, аз съм MMOBG, с мен е Face the Bobby. Да. Всъщност, братовчедът ми. Да. Директно почваме с Showdown, защото... Може би... Но по някаква случайност не се записаха. И това ни е трети опит да заснемем най-сетне едно видео. Така че хора, почваме директно. Ще спре на 10-та минута. Между другото ти, това ще вземеш най-на майка. Тъй като не. Но нека да видите. Може да се получи тази комбинация. Идвам. Мен така почвам да ми бие, но... Ето го наплаши. Мен нитата, барлито, трябва да се паза хора. Има супер, който е в тежки моменти. Няма нищо. Взимай бокса. Ти да. Си ни надежда. Ще изчакам да си имам. Трябва да жив, мисля, че взето не. Не, не. Ето, мута. Не те убиха, а мен не убих. Да, да, да. Второ място, хора. Так, силно представяне. 7 купи. И така. Нека да имам... Бобо. Между това ние днеска... Ста. Много играха Бобо. Да видим. Може би и Бу. Рикото. Също не е лошо. Ние, аз на Броу Бол направих Шели 15-ти ранг и Ел Примо 15-ти ранг, също и Джина 15-ти ранг. Аз също така направих Шели Примо на 15-ти ранг. Спайка ма дебне. Да, в момента даже го обиха. Беше гол? Не беше гол. Не го беше убит. Бях убит хора. Това би ще пуска супер. Тука ми ще нещо. Продължавам. Спайка на бега и направо ме е за това. Там беше. Минута пуска беше това. Така. Малко е убит. Айма подай ми по-добре. Или се станаха. Не, подай ми, подай ми. Трябваше да ти я подам. Гол! Кай! Да, малко стана има, но има такива хора. Пайка беше убит. Моето искам да я подам на видео. Но тя ме уби. Аз ще я убия. Убих я, даже я учи с едното, което още по-ху. Мечката в момента танква за мен. И аз карам. Гол! Победа на Броу Бол. Естествено. Yes, 10-ти ранг, Рико. Старпоинт 100. Хайде хора, мога да... мога да отворя един бокс. Но трябва да вдигна ранг. Или рево. Така. На кой да вдигна ранка? Може би не на банк, не на горе. Старо бе. Карл. На Карла. Да. Броу Бол. Отново също би спадаме, но... Жото, ще е кой ми е бил на мен е... Не
дай насам. Да. Хочет ли пшутку, а я честно не мога да познаю. Гоу! Не мога да познаю, кто не любимый делает. Ну, может ли... Я у тебя! И слышите, все, кто не любимый был, кто вообще ты любишь. Она это не дарит мне Коу, Эпика мне Пайпа, может ли Фанк. Супер Рэй, Карл, Моите любими броулери са Кроу от легендарните, Мортис от Митик броулерите, Франк от Епик. Ами жута, забравих да кажа, кои са ми любимите, кой ми любим броулер от Митик, а също и на мен Мортис. Както казах, Франк и от Супер Рейър ми е Пени, да, Пени, а от Рейър е от Примо. Да, жута е от... А от наградите ми е Дайнамайк. Да, жуто Емо много обича да игра с... Хайде да почваме. Да, супер много игра с Ел Примо. Така, нека виме, толкова пъти ме играем отново с Шливи. Нека виме. Няма ли като за само ние си. Това помагам на розата. Това е кетъл на бун. Това е по-добре, че ти си. Давай, Роза! Гоу! Елфа Йот. Как става Роза? Мафиот, хора! Да. Мен още малко ще се убият. Мен ще бие. И гоу! Много добре помогна с Роза. О, 10-ти ранг бот. Осми ранг. Карл. Получавам 100 точки. И отваряме един броубокс, хора. Сега е моментът на истината. Пропуснахме много моменти. Много неща. Много боксове. Сега е моментът. Нека ви. Тик. Ой, Дайнамайк. Дайнамайк видял. Доволен съм от бокса. Но не мога да го апгрейднеш. Не мога да го апгрейдна. За жалост. И хора, ще изиграем последна игра на Brawl Ball. Да, 100 пъти ще бъдат джуси. Тъй като Брок вече ми е 10-ти ранг, какво ми беше също? Аз Пени. Пенито, да, той е 9-ти ранг. Последна игра ще бъде и почваме. Хора, между другото, ако се чуете, защо аз игра с супер броли, които от наградите се печерат, емо, между другото, има много броли. Аз нямам ничи, никакви. Няма 10 броли, които не са, нямам само рер. Два, лише, три рера и един супер рера. Така е. Емо има Митик. Митик броулер. Да, има супер рерите всички. Има... Супер рер нямам всички, нямам... Рер да обърка се. Аз пускам уръди и то убива фокус. Аз дебна пам. Може тя стоп. Взех топката. Нашия и... се отборник се казва Трол. Да, да, но да не е така. Ема не ще кара рано. Допусна уръдие, което... Но Боби ще кара. На косъм. На косъм. Не можахме да вкараме. Хора, не можах да убия Колда. Но аз губи. Сега пускам едно оръжие в краста. Което да съпортва не е. Убиха ми го много бързо. Трябва са, какви са да карат. Ема убива Пам и Колд. И вкарвам гол. Да, добре. Остават ни 5
50 секунди към края на матча. О, там сложи оръжие. Като хил. Аз ще убия оръжие. Надежда! Гол! Поредна победа, хора, и това ще бъде от този клип. Надявам се да ви е харесал. Аз съм Емо БГ. Аз съм Фейс Дъбови и чао. Чао!